често били сте. срещана. И Да. за съжаление и при COVID, и при грип. Ако не се лекува адекватно и на време, се хронифицира кашлицата и се задържа наистина доста време. Сега аз все пак съм епидемиолог, не искам да изземам функцията на Лични лекуващи лекари, това наблюдения е тяхна както работа, е. но наистина най-често срещаните усложнения и при по-малките деца и в по-високите възрастови групи са бронхит и пневмония. И при двете е на лице кашлица, като ако в началото тя е чисто вирусна, суха, лаеща, дразнеща, ако се прибави бактериална инфекция, вече става производителна, става влажна с отделяне на крачки и това е момента вече евентуално да включим антибиотик, но ако има гаранция, ако сме сигурни, че има добавена и бактериална инфекция. Какво е положението с вътреболничните инфекции? Ние говорихме с професор Кантарджиев. Той каза, че това е големия проблем в момента в България, а не е COVID. Вашето мнение какво е по темата? Съгласен съм напълно, защото COVID